Здравейте! Вие сте с 20 новинарска емисия за учената 2017-2018 година. Аз съм Кристия Димитрова от 9-ва клас, а до мен е Матей Иванов от 8-ва клас. Днес в емисията ще видите. Среща с архитекта Мартин Ангелов. Състезанието Знам и мога. Както и олимпиада по химия и опазване на околната среда. На 18 януари иноваторът Мартин Ангелов посети нашето училище. Той се среща с учениците, които участват в проект на WordArt и UniStream за предприемачество и разработване на иновативни идеи. Какво представлява проекта, как протече посещението и какво научиха учениците, разберете в следващия репортаж, подготвен от Любомир и Милкана Ангелови. Началото на срещата ръководителя на училищната група Екатерина Рашева обясни идеята за проекта и етапите, през които учениците трябва да преминат. Да я създадем маркетинг план. За кого? Кой е таргета? Наистина предлагаме нещо иновативно? Как ще работи? Наистина да разберем начина на технологията на производство и да го създадем. Мартин Ангелов разказа повече за неговия продукт. Трудностите, през които е преминал, за да го реализира и как се е развил халфбайка. Използвайки интернет, защото днешно време е страшно, вие не подозирате колко голяма аудитория има от хора, които ако имате нещо ценно им покажете, те могат да го оценят. По професия той е архитект, но чрез продажбата на полувелосипеда той е спечелил над 1 милион долара. Учениците имаха възможността да зададат няколко въпроса на госта за неговата разработка. Екатерина Рашева представи идеите на училищната група за иновативни продукти, като всеки един ученик разказа накратко за своя продукт. Мартин Ангелов сподели своето мнение относно идеите на учениците. В края на срещата учениците имаха възможността да покарат халфбайка в двора на училището след кратък инструктаж. На 21 януари се проведе олимпиада по химия и опазване на околната среда за ученици от цялата страна. Как са се представили учениците от нашето училище, вижте в следващия материал. Участниците в общинския кръг на олимпиадата по химия и опазване на околната среда разполагаха с 4 часа за решаването на дадените им задачи. Възпитаниците бяха разделени в 4 състезателни групи, определени от учебното съдържание, което изучават. Участници от нашето училище имаше в 3 от 4-те определени състезателни групи. Колко участника е имало на олимпиадата? На тази годишната олимпиада по химия имаше около 30 деца. Всички се представиха добре, някои по-добре и съответно са класирани на втори кръг. Имали ли сме предишни успехи на олимпиада? Имали сме, да. През годините винаги има класирани на втори кръг по един, по двама, по трима. Тази година имаме 4 души от 7-ми клас и 5 от 9-ти. Какъв е форматът на олимпиадата? Стандартът не е, задава се от Министерството на образованието. За 7-ми клас и за 9-ти клас са 20 въпроса, които са тестови и 3 задачи, които трябва да се решават със свободен отговор. На 20 януари се поведе състезание Знам и мога. Какво представляваше то и справиха ли се учениците? Вижте в следващия репортаж. На 20 януари се проведе общински кръг на олимпиадата Знам и мога. Тя бе предназначена за ученици от 4-ти клас по инициатива на Министерството на образованието и науката. Въпросите бяха от основните предмети, които изучават четвъртокласниците. Български език и литература, математика, човек и природа и човек и общество. Цялата олимпиада бе базирана върху това как четвъртокласниците мислят логично и как разбират и осмислят въпросите. Как премина олимпиадата? Много добре. Как премина олимпиадата? Добре. Имаше ли някакви затруднения? Малко, но се справих. Обаче се справих, попълних я. Какво представляваше олимпиадата? Това е общински кръг на олимпиада Знам и мога, предназначена за 4-ти клас. Тя е по инициатива на Министерството на образованието и науката.
Въпросите са от всички учебни предмети, които изучаваме, основните учебни предмети, български математика, човек и природа и човек и общество. И това е. Мисля, че въпросите бяха достатъчно сложни, но и разбираеми за децата. Нямаше оплаквания, справиха се според мен чудесно. Въпросът тази седмица в рубриката Минутка за е какво правихте през 11-те почивни дни? Как отговориха за учениците ни и вижте следващата минутка. Карах ски в Пампорово, беше много хубаво и красиво. През ваканцията аз бях тук за София, но се разхождах по планините с баща ми някъде по мълвете, понеже майка ми беше на работа. По едно време отидох, всеки път се разхождах, основно писах домашни тестове, такива майка ми, където ми дават допълнителни. И това беше всичко, което съм правила. Еми, играхме, забавлявахме се и учихме, естествено. Ходих с моите на почивка и с приятелите ми на сноуборд ваканция в планината. Почивах си вкъщи, учих малко и играх в парк. Ами, учих, почивах си, излизах навън, ваканция. Ми, почивах си вкъщи, излизах с приятели, забавлявах се и се радвах на ваканцията. Ами аз добре си отпочинах вкъщи, не забравях да уча, излизах с приятели. Изкарах си добре. Това беше 20-та новинарска емисия за учението 2017-2018 година. С вас бяха Кристина Димитрова и Матей Иванов.